Здравейте, приятели! Това е третата ни ноемврийска среща, защото сме в третата седмица на месец ноември. В очакване на зимата ви предлагам да останете заедно с нас в следващите 40 минути, защото и днес обещаваме да ви заредим с положително настроение, да послушате хубава народна музика. Вижте какво сме подбрали за днешния брой на Балкан Фолк. Сполучливо начало на днешната ни среща ще осигурят дамите от женска фолклорна група Дива, село Елшица, община Панагюрище. Ще чуем песните «Сама ли си на нивата Петрунуле» и «Мори над вечер се». Веднага след тях, в рамките на рубриката «Откритие», очаквайте представенето на смесена фолклорна група за изборно народно творчество «Лясковчани» към Народно читалище «Просвета» 1942, село Лясково, община Девин. «Абреюначе каматно» и «Стига ми самомнеле навдигай» са двете песни, с които лясковчани ще имат изява днес при нас. И в този брой на Балкан Фолк ще отделим време за танци, да ни зарадват с танцови изпълнения. Този път задачата ще имат представителите на танцов състав Анесица към Народно читалище Пробуда, село Тетово, община Русе. За днес имаме предвидено време и за представането на вокална група Избор към Народно читалище Развитие, село Телиш, община Червен бряг. Песните са «Девойче бело-цървено» и «Замръкнала е хубава Яна». Накрая ще завършим с припомняне на четирите песни от ноемврийската ни класация. Започваме с изпълнения от автентичния фолклор. Те са на група Дива от пазарджишкото село Елшица. Силвия Ненкова е ръководител на формацията. Каним ви на сцената в амфитеатъра на Свети Влас, за да се потопите в атмосферата на петото издание на Световния шампионат по фолклор и да послушаме хубава, автентична българска музика. Среща тук в Свети Влас. Как се чувствате най-напред? Благодаря. Много добре се чувстваме. Още повече след нашето представяне и всичко е много хубава организация, както винаги на тези фолклорни празници, ако мога така да кажа, на тези фестивали, които организирате. Как стигнахте до този шампионат?
до този шампионат световен стигнахме, като се явихме в Хисаря на Балканския шампионат по фолклор и там спечелихме златен медал и препоръки за участие в световния шампионат. Нека да разкажем за състава. Каква е неговата история? Състава ни е сравнително млад състав. От 5-6 години аз ръководя състава и събрах жените. Женска фолклорна група Дива от село Елшица към читалище Васил Левски в село Елшица. Това е община Панагюрище. Защо се казва селото така? Селото се казва така. Аз не съм от селото, но съм чула, че там той е в Средна гора и има гора Елша. Елша пък се казва танцовия състав, който съвсем скоро от една-две години съществува пак към читалище. Той е клуб за народни танци. А какъв репертуар изпълнявате? Ние в група Дива изпълняваме предимно автентични песни и по такива фестивали искаме да покажем автентичния фолклор на средногорския край. Колко песни има състава? Разучени и колко има съхранени? Имате ли това като мисия да съхранявате местния песенен фолклор? Да, имаме. Аз съм ръководител на състава от няколко години, нали ви казах, но преди това в това читалище е кипяла много самодейна такава дейност. Има един друг състав, цял ансамбъл Звездица отново към читалището. Там има много възрастни жени и имат събрани много песни, които аз съм видяла като текстове само на песни. И сега се мъчим от по-възрастните жени, каквото има да запишеме на дискове и за да може да остане за селото по-нататък за младеща. Поздравявам ви за тази дейност. Фолклорът за един по-добър свят. Под това мото провеждаме тази годишното издание на шампионата. Как вие го толковате за себе си? Фолклорът винаги е за нещо по-добро. Нашия фолклор, българският, той е гениален. Хората, които се занимават с фолклор, наистина се борят за нещо по-добро. За по-добри отношения между хората, за разбирателство, за любов. Мисля, че това мото на фестивала е точно на мястото. Yeah.
следващите минути ще слушаме и състава за изворно народно творческо Лясковчани, който е от село Лясково, община Девин. Изпълнителите са невероятни, в това ще се убедите и вие в следващите минути. Моля най-напред да се представите. Аз съм ръководител на смесена фолклорна група при Народно читалище Просвета село Лясково, а това са моята група. Нека да представим и тях, да започнем със създаването на този състав. Значи в този си формат е от 8 години. Съществува с много голям хъс, с много емоция и жар. Явяваме се на много конкурси, по принцип където имаме възможност финансова и желание. Предаваме фолклора и на по-младото поколение, но децата, за съжаление, ги няма в момента. Как разбрахте за Черноморски събор Еврофолк? От интернет. Прочетохме в интернет една статия, разгледахме снимките, видяхме, че няма представители от нашия регион и решихме, че ето, тук е момента да покажем Родопите. И нас, разбира се. Какво е характерно за вашите песни? И нека да кажем тези, които чухме, от вашето село ли са или от вашия регион? Принципно двете песни са типично за селото, а останалите са за региона Девински. Характерното за нашите песни е, че се пеят с душа и с сърце и имат много емоция и по принцип се пее за много-много любов.
носиите? Носиите, пъстри и весели, това е което са носили нашите баби в миналото, предавани са от поколение на поколение, това е което сме запазили много години. Да, не са купени, не са преправени, това е което е било във времето, това е ръчно такано, правено е, ръчно е ушито, може да се види и тука. Така че това е произведение на нашите баби. Терлиците също, които са произведение на нашите баби. Много отговорно трябва да се отнасяте към тези костюми. Как ги съхранявате? И във всяка къща ли има такъв костюм или вече са по-рядко? Абсолютно. Когато в семейството се роди момиче, майката или бабата, първото нещо, което трябва да приготвят за нея, когато стане мома или по-голяма, е този костюм. Да. Има го във всяко семейство, без изключение. Впечатление от тук за първи път идвате? За първи път страхотно е, организацията е много добра, настроението е весело, чудесно. Следващите минути от Китен ще се пренесем в курортен комплекс Слънчев бряг. В Вариете Арена се проведе една от сцените на петото издание на световния шампионат по фолклор World Folk. В следващите минути ще видите състава Анесица от русенското село Тетово. Тези изпълнители станаха сребърни медалисти на шампионата. Thank you.
бакари, кът ги носи и остави в равна градина. Малка мома вода носи с бели бакари, кът ги носи и остави в равна градина. Хей, че погледна, във вода се огледа. Хей, че погледна, сама се хареса. Хей, че погледна, във вода се огледа. Хей, че погледна, сама се хареса. Как съм бяла и червена, хем тънка висока, дали ще се найде момък за мене по-висок. Как съм бяла и червена, хем тънка висока, дали ще се найде момък за мене по-висок. Хей, че погледна, във вода се огледа. Хей, че погледна, сама се хареса. Хей, че погледна, във вода се огледа. Хей, че погледна, сама се хареса. Се гледа в бели бакари, отде дойде лудо младота, грабна момата. Хей, че погледна, във вода се огледа. Хей, че погледна, сама се хареса. Хей, че погледна, във вода се огледа. Хей, че погледна, сама се хареса. Следващите минути предстои да слушаме и изпълнение на вокална група Извор от плевенското село Телиш. Нейен ръководител е господин Веско Генчев. Да послушаме още хубави български народни песни. Това ви приканвам, дами и господа. Let's go.
каква е историята на този състав? Кога е създаден той? Групата ни датира от много години, може да се каже преди 50 години, като има периоди, в които тя е имала спадове, но от 16 години работиме съвсем усилено. Последната година и половина работим с нашия ръководител и корепетитор Веселин Генчев. Хората са предимно предошли от големите градове и са върнали вече в село Тилиш. Попълваме с млади попълнения, имаме и детска фолклорна група Звънчета, която евентуално ще наследи голямата група. Поздравявам ви за тази приемственост, която имате в читалището. На вас се пада въпроса за репертуара на състава. Вие сте диригент. Репертуара е, може да кажа, най-обширен. Наблягаме най-вече на Северняшката фолклорна област и на Пиринската, понеже е любима. Един път на мен, втори път на другите. Но също с тази група работа, имаме група за стари градски песни. Имаме също лирични песни и всякакъв репертуар е голям. И патриотични, работа, както каза и секретарката, вече година и половина с тази група. Но явно, понеже аз съм си телищенин, най-дълго ще продължа до сега с 5 групи, но явно след 20 години ще остане пак да ме попитате и тогава евентуално ще бъда само с кметицата, секретарката и с старишката група. Дай Боже! Добър ръководител ли е Веселин? Да, разбираме се чудесно. Как избирате песните? Консултирали се с вас? Разбира се. А каква е атмосферата в групата? Прекрасно. Нямаме никакви проблеми. Всичко ни е напълно съгласувано с него и с нас. Няма проблем никакъв. Какво е този състав за село Тилиш? Този състав отново показва, че в Тилиш има традиции и тези традиции запазват населеното място като съвременно. Приемствеността най-вече от по-възрастни към децата. Щастлива съм, че имаме две деца, които се представиха отлично на този фестивал и съответно получиха признание за това. И отново доказваме, че уважаваме ли историята си и ще имаме бъдеще. Благодаря ви. Нека сега да пожелаете нещо на тези хора. На всички. Първо искам да изкажа поздравления към организаторите и журито на този фестивал. Организацията беше прекрасна. Искам да пожелая на всички участници и на гражданите на град Китен, като домакини, много здраве и отново да ни посрещат така, както тази година.
Приятните минути в Балкан Фолк не спират до тук. Предстоят още няколко. В тях ще ви представим песните, които влизат този месец в класацията ни «Песен на месец ноември». Zara tebe, mo memori, kao drame to troša.
така, това са нашите 4 предложения в класацията за месец ноември. Сега е ваш ред да гласувате за любимата си песен. Направете го на телефон 062 62 34 64. Вторият вариант е, като ни пишете, адресът ни е град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант да дадете своя глас е в интернет. balkanfolk@eurofolk.com е адресът ни. Благодарим ви. Довиждане!